И ко става хора, аз съм Nugget Religent. Днеска правя едно ревю на The White Knife. Доста яко се речем, много ме кефи. И така, нека да започнем. Това е спауна, ще ви спауне ето тук. Точно е, мати мишка. Това е спауна. Гледам, че в серверите има доста такива спаунове, не знам дали е теглен или нещо. Не казвам нищо, но в доста сервери съм гледал така, че има Max Frame Rate, така ще направим 165. Добре, нека да започнем с ларповете. Ларп Build. Хубавото е, че веднага ви спаунва, не трябва да чакате нищо. Ето това е Warp Build. Какво трябва да се прави? Game Mode 1. Сигурно идвам нещо си. Я локне ауто. Това е нещо като плот ми. Че аз съм икон ли бе? Я дърве. Аз не обичам си бия конете. Добре, в сервера има някакъв лак. Хиперогромния лак. Кожа, да ти го сложа. Тая кожа между другото си я взема за холма. Да, преди малко си направих един холм, като свършим с ларп, който ще ви покажа. Има ларп крейт. What the fuck? Точно мога да взимам всеки ден. Вижте, няма нищо. Явно съм бръкнал. Това е ларп крейт, вижте кома ми са пади, нали, nothing, нищо, beacon, златни ябълки, bedrock, един The White Knife K, Op, Sword, 3 удара глави, 16 диаманта, Ender, такова, Mega Kit, Legend Kit, VIP Kit и VIP Kit. Това е VIP+, това е VIP. Weekly Kit, това е материали за такова. Starter Kit, 20 MCM, това е доста яко. 5 Kia Skeleton Spawner и така парите, 5к, 10 нещо. Така, вод в сетка, като напишете вод, имате линка, отваряте ги, нали? И влизате. Warps, Warp, Drop, Party. Нека да напишем да кажат хай, кажете хай на YouTube. Така, това е Warp Party, доста готино. Добре, нека да почнем. Warp дупка. Хайде сега да не спълни вътре. Warp дупка. Warp дупка. О май гад. Бахте нещо. Смесен с 50 FPS стане хубаво. Warp enchant. Като ми бяха заредили ченковете. Бахман. Това е Warp enchant. Най-обикновен enchant. Warp event. Купите за текшър пака. Пишете ми в Skype, защото пробвах да го дам веднъж, но нещо не става. Пишете ми в Skype, ще ви го пратя. Така, Warp XP. Това е доста готино, защото има даже и безплатно XP. Това мисля, че е и Warp Food, не знам. Тя зоните могат нещо да не направят. What the fuck? Те тя защитили са ли го? Майка ви путката. Да е бам ухата ви, сега ще умра с манджата. Майка ви путката бе, и дебели. Бах мама им. Warps. Warps. Warp. Help. Хубаво, Warp help ми. Ще го покажа. Това няма нищо. Така. Warp Fint. Продължаваме с варповете. Това е Vent. Значи, да, това е от Drop Park. Има Fint. Знаете ли си ги тя?
Warp full. Там няма да отида. Това е друго, yes. Commander Chest, аз нищо не мога да изпълня. Доста готино е направено Warp full, да? Някакво като колипка. Сейфим. Warp FPS. Преди малко се бих тук, имаше доста хора. Това е Warp FPS, това е бариера. Не видим блок. За да не лаги. Warp Heal показах, Warp Jump. Ще първам да мина, нали, джампа. Той не е евенти. Кога е евента? Warp Jump event е тук. Leaves Mini Mine Event. Окей, 9 часа. Добре. 9 часа. Сега колко сме? Сега сме 8:46. Хубаво. Това е Warp Nether, нещо ми фрейм дропи. Хубаво е построено, да. Warp парцел. Това е като Warp build, такова. What the fuck, към ми спика. Хубаво, Warp PP. Това е любимия ми Warp. Тук, нали, може да си купувате пошенки. И тук съм с 60 FPS бахман. Тук има, нали, постройки, скачате и тук и са джунджурките. Така, Warp Ranks. Казвам ги по-бързо, защото ранковете се оправят. Гледам колко се оправят. Обаче тук гледам, че доста хора спамят. Ще поискам да бъда на чат хелпа. Ако не го дадат, ако не. Админ. Така, ранковете се оправят. Няма повече ларпа. Нека да пристъпим към холмът ми, който ще ви го покажа. Ето това представлява холмът ми. Не знам дали някакво хубаво се е получило. Ето. И сега може... Чакайте, че ми трябват малко. Да, перли ще ми трябва. Ще си спалнем такова. Ще си спалнем 2 кози. Та падна! Как се изсули? Бахмаме! Добре, аз метко се казвам. Там да излезем. Така, това е холмът ми. Не знам, някакво сполучили улица, някакво мъничко на гъбка си го направих. Ме е много макев, защото вижте как някакво наподобяване на нещо. Не знам, много красиво съм си го вътре. Готино се получи, мен много макев. Майка ти путката и тук ли дойде, бе? И сега ще направим едно кратко PvP. Това е PvP-то в сървъра. Ще направим едно PvP. Някой едно с едно за клипа. Да напишем, аз скачам с някаква прото единичка, нали? 5 Golden Key. Nike Day. Това не мога да пише, бати го пак. Няма скачам с 30 манджа, защото мен манджата ми е ценна. Ще скачам с 7 пържоли. Нека да се образуваме да си вземем фаерка, спидка. Даже си вземем малко и легове. Леговете къде бяха? Не, да е тук. Ще си вземем един лек. Така, Warp FPS. Ще на Warp FPS да не лаги. Мисли нещо си Warp FPS за мене. Аз обичам просто да си бия нека така. Днес ще изправя малко с мишката. Надявам се да не ми я чувате, защото някакво бати фейла ще стане, че само се оправя. Така. И ако може да се оправи графиката ми върви по-хубаво,
Това повдигнато, да, това е доста яко направено, мен много кефи. Ма сега... кой беше писал? Майна, ма сега... Майна, ела, Warp FPS. Потом ще да така. Някой едно все едно за клипа. Аз! Найк! Тала FPS, ако не викаш. Бах ти го пак, аз качвам спорт единичка. Спорт единичка паслек, бах ти. И да, чуя сега, основахме един сервер, където е PvP сервер. Оправям в момента на ларповете. По-скоро то си има админ за тази работа. Аз съм един от трите или не знам кой беше. Killzone PG имах сам. И да, основахме си сервер, където е само PvP. Ще го даваме, нали, на... По-скоро аз не го давам, те ще го дават на хост. И мен ще ме правят такова, нали, там, не знам, обаче за сега съм админ. Аз не исках съм никакъв ранг, просто, нали, те ми даваха админ, влях в сервера. Казах, нали, там, нали, да ми дадат нещо да почна да правя. Иначе не се познаваме с това, той е пич. И, нали, ме направя админ, сега ще съм нещо като заместник онър, защото му помагах доста така за плагините и тем подобни. И да, ако искате някакво първо сервер да си основавате, предимно ако искате с Permission X, аз му викам PEX, то така се казва, или с Group Manager, и нали, ако първо не знаете как да си направите нещо, викайте ме на Skype, аз може да дойда, за да изпълнявам добра работа. И аз много обичам там, защото има един много як кит, аз се го взимам. И се бием там. Аз с мен много макет. Може да снимам там. Да. Като направим вече спална нещо така. Вчера, нали, защото ония хост вчера той компълна направо мега машината. За сега няма никакъв лак, пак той хост сервера, обаче ще го дам на хост, защото в принцип той всяка нощ ще изгаси компютъра и нали, няма в тази сервер включен. И така. Хубаво, стига с толкова информация. Някой на сена. Това няма тантичи. Някакво PvP направим. Защото аз сега отдавна не съм играл PvP, само сервери играем, като там са някакви бати нупчетата, ще трябва да ги уча на PvP. Бати са бати си. Айде, кой е този Дарк нещо ли беше? Аре, идвайте бе! Опа, дойде. Ооо, мръстик ти, той е фул като аз. Майка ти путката, ай пи, дебел. Ха! Да паднеш да умреш, ай пи. Аз пия и скачам, като стане. Защо ме разпроти единичка. Няма ли голбанката? С това бе да пие, сега ще ми скача сигурно. Да, той ще пи да ти е баф майнара. Не за мене ще замлега. Гледате ли сега колко съм бърз, глеца? Направо гледам, гледането мерника. Ядеш лега. Ай, той взе лега на майка ти путката. Йо, тото с QR-а. Той е ранг VIP майто, да, той е ранг VIP това. Аз няма ти дам да ми вземеш голданките. Няма ти дам да ми изядеш голданките, ай го пак.
Аз ще му би спорталена, ама и манджата няма да дам. Да, си игра срещу бати хакера. Гледай как са върти майка ти путката. Че и втори некия де. И 2 лега, че сега да му спанем. Срещу фулка. Бахти. Май. Бати май тапа. Чай. На клипа ще се видиш. 2 лега. 2 лега срещу фулка написах. Не 2 лега срещу фулка, аз съм много брозе. Аз съм много брозе. Добре, пичове, айпит в описанието и сайта на сервера в описанието. Това беше от мен, дано ви бил приятен клипа и очаквайте още клипчета в The White Knife и в това сервиче, дето сторим. Аз бях най-3 Legend. Чакай. Спомни. Ще влияеш ли в сервера? Да, пичове, отивам да играм в сервера. Айде, чао!